Но е попаднал до долу. Малко зад тях паднахме. Не. Не знам всъщност. И ривите се местят. Това е проблем. Къде ти взе губита риба? Колко нагоре от дъно? 2-3 метра. Ще е била долу. Ние така както се местихме и си видяхме рибки, аз закачих след мен на губи му удари и чакаме още една риба да закачим освен тая. Иначе така трябва и прискърцва аванса. Прекрасно утро, което ще премина в прекрасен обед. И на двете камери батериите, но ето поредното. В ход Румен пуска, там се вади риба. Гуга, колко остава? 70 метра. Той още му е рано. Ето така в нищото. Да ви покажа. Не съм отворил шпулата, Румба, да знаеш. Ето, красиво челще. Около 2 кила. Чакайте да видим другия участник тук. Ето го, момчето. 50 метра има още. Вече за да се попредава. Румба, кепа да не падне там във водата. Как ти взе отведнъж? Както си взимат. Да. Значи тук на тези макари има един много съществен плюс. Имате дигитален брояч, който ви показва точно колко остава. И очакваме рибата да се покаже вече. Колко метра ти остават? 33. Близо, като гледам ти за да я помпаш вече. По-мънички се изморих бързо. Да. Нищо е. Само не си пуснал челник. Това е от нощният режим. Да, от нощния. За какво трябва да правиш нощен режим, като те и през деня си кълват? Хората ходят там през нощта, се мъчат, хващат каламари за стръв, не знам какво ние. Едни гадни силикончета кафяви. И това е всичко. Румба, дай кепа. Там се вижда в далечината. Той е по фагритата губи. Направо го прекарай, ти ще си го гледаш. Добре. Ето. Ето. Айде, дай 5. Айде, браво. Сега трябва да бъдат нещата. Ето. Не е голяма риба. Не знам колко смогва кепа, но не може да изсъхне. Няма съхне. Тук ние сме дошли за риба. Румен го пречукаха 10 пъти и накрая излъга. Браво. Стана хубаво. Да. Хубав риболов. Абсолютно.
Като всеки един риболов, само че с повече риби. То път с повече риби. Да. Няма, реализирахме миналата седмица едни валати Тежки. и трябва да компенсираме. Валати, полувалати. Ма то е така, морето веднъж дава, после не дава, друг път пазима дори. Да. По-добре да не взима. Така че, общо взето, максимата, драги зрители, е като ти дават, взимай. Колкото може с пълни шепи, защото после пак няма да има. Не ви казвам да скубете риби наред, нали, да си вземете колкото ви трябва и да си направите максимално удоволствието. Хващайте, пускайте, нали, но трябва да ползвате всеки един момент. Иначе е гадна работа. Седиш и чакаш. Остава още 10 метра. Не 10, 15 да кажем. Ето. Ще излезе е там като подводница. Да, изостава назад под рейфа. Ето шок лидера и рибата проблясва вече. Ето я. Чуш. Да, чудесен чуш. И... така е било описано, чуш. Показвам, за да не ме питате на какво. Да. Волфрам, разни демпфери, дистанционери, топчета, опашка и един октопод нагъл. Има тук едно розовичко, ма за него това е тайно. Да. Сега искам да ви покажа точно как изглежда монтажа, на който лова. Ето го. Това нещо е волфрамово топче. След него има едно силиконово манисто, светещо, което играе ролята на демпфер. То увеличава разстоянието, освен това, между октопода и волфрамовата глава и помага при пропадане октопода да изостава нагоре по линията, т.е. да се увеличава разстоянието между топчето и самия октопод. Ето и как са нещата по-назад. Вътре, в самия октопод, имаме второ манисто, чиято роля е да играе ролята на стопер. Лично аз за удобство слагам един много малък солид, на който да си вържа линията. Ето го. След това ми е готовия монтаж с куки. Ползвам монтаж вързани куки, който има възможност, опция за закачане на опашка. Ето опашката. И съм добавил две малки куки допълнителни към този монтаж, защото все пак очакваме по-големи риби и повечето точки на закачане са плюс в този случай. Ето, направил съм си тунинг монтаж с 4 куки. Така че, ето това е монтажа. Имам и други видеа как точно се прави всичкото това нещо. Ако искате, можете да опитате и вие. Ето го в готов вариант. Важно е да обърнете внимание, че най-долната ви кука трябва да свършва наравно с ресните на октопода. Ами, 5 минути по-късно и един удар и ето това. 3-4 килца е скромно, едно фагри. Защото трябва да се разнообразяват нещата. Хващаш челуши и после ти се доловят фагрита. Нали, хващаш едно-две фагрита и пак челуши. Синегрида. Да, и от време на време понякога синегрида. И така, риболова продължава. Сега тук искам да ви покажа нещо много интересно. Само секундичка, че много тегаво тук. Сам трябва да оперирам. Поне всички им се ловат риби и затова аз трябва сам да се оправям. Ето така да го оставим вътре. Това гриза малко. Стой, не бързай. Искам да ви покажа нещо много интересно, което се случи.
Този път видяхме рибите много ясно на сонара, сега ще ви ги покажа. И вижте сега, ето тук видяхме рибите, фактически. Ето това беше картинката, на която спрях и пуснахме. И след това може да видите моята линия как пада до дъното. Ето тук. Пада до дъното, рибите падат, част от рибите падат с нея и след това на качването закачих тази риба прекрасно в агри. И така, а след мене колегите продължиха да се борят. Е, тук на Гуги му удари една, но се откачи за съжаление. И така. Вижте сега поредната отметка, която виждаме. Изостанала е назад, защото е под рейфа и тук какво имаме? Оп, погъната пръчка. Да. Ти кантар, господина, вие имате ли вграден кантар в макарата? 2 кг и половина. Добре, айде ще видим. Нещо аванси стават. Ще разберем след малко. В агри. Много бие и в агри. Те и на тия по 3 кила не им се мръщиме много. И те дигат адреналина. Добре. Ето. Другото чака. Гуги каза, че вече го мързи и ще ги слага по 2 само в чантата. В смисъл, едно като извадено и чакаме второто и тогава ще ги прибира. 3. Значи и на Гуги ще му се наложи този път по 3 да ги прибира. Ето. Можел. Ето го номер 2. Номер 2 докъде стигна? 90 метра, то си седи долу. Да, номер 3 е на път. Е там в дъното. Аз съм по-скромен този път. Да. Килограм и половина. Добре, ще видим. Те, нали, какво беше там, се брои на есен. Да. Така. Какво рекламно лице е той е човек направо. Не, значи трябва, то ще го видиш. Виж каква картинка на фона на острова. Направо е... Готино много. Гуги, колко остават Гуги? 55. Че вие сте никъде, бе. Пак ще бъдете големи риби. Аз кеп ще ми трябва. Добре, бързаме за кепа. Ето. Да ви кажа междувременно в антракта, че един добър риболов се познава по това, кога ще свършат батериите на камерата. Тоест на камерите, батериите. И в моят случай свършиха в 11 часа. Сутринта, не вечерта. Обикновено снимам цял ден. И сега се налага с телефона. Да не сме се оплели. Абе, да не съм те фанал тебе. Не вадим една риба на края. Стойте от една страна. Ние не вадим една риба. Но я вадите заедно. Оп, тук е. Не. Ето е, моето си излиза. Ето е. Номер не знам си кой подред. Чувще? Чувще 1 кило. Айде. Заповядайте. Бързичко я вади от кепа, че ще идва следващата. Ето, чудесно чувще. Дори мога да е над кило, да ти кажа. Килограм е 200-300 това. Направим една снимка. Малко си контражур, ама я имаш вече. Ето. Гуги, мерките и теглилките колко са там? Йой, не знам, сега ще разберем. Аз казах. Не бързай. Дигай звъйците, когато можеш. И той чуш. Ама малко по-голям. Дай тук. Това е 2 нещо. Аз казах 2,5. 2,5 е това. Само ми амортизирате кепа, момчета. Чакай. Само ми амортизирате кепа. Прекрасна риба. Браво, Гуги. Коя тази подред? Ти май забравя ги броиш. Не знам вече. Нали? И това е мястото. Кой не знае, да си го познае. Ще ползвам намалението да ви покажа
как изглежда част от дъното Трагана. Това е дома на фагритата и на червените риби по принцип. Ето това камъче или част от корал седи върху тинесто песъчлив грунт и тези образования, които вероятно като основа са корали, дават дом на много милички ръкообразни искариди, които фагритата ядат. Ето това нещо седи свободно върху дъното и е ясен знак, че сме на правилното място. Това нещо може да се види на сонар с Bottom Discrimination, защото ви показва различни пропорции от тия пясък, камък и чакъл. Ето. На това нещо, на тая структура на дъното е любимото място за хранене на фагритата. Ето. Видите как се случват нещата. Ето на такива отметчици мълниеносно се пуска. Ето. И на брояча гледате метрите. И всички останали пускат, да не съм само аз. Някои пушат и пускат. Казвам, това е моята макара. Не, тази е моята. Добре, дайте да видим какво ще стане. Айде. Колко е килограма? Айде половина, айде 2,7. Айде, добре. Вече, не знам кое от двете. Добре, айде. Колко метра остават? 24. Добре. Айде, ще те дочакаме. Пак съм ти приготвил тук една малка, да мога да си, как да се казва, да мога да си ги слагаш по две както искаш. Ето, тук чак, скромно. И сега чакаме по-такава. Защото вече има претенции за колко килограма да отваря чантата, не само за колко броя. И това е. Апетита идва с яденето. Ето я. Фагри, прекрасно фагри. Чушче. Чушче, бе, пак чушче. Ти нещо много превключи на чушче, момче. Кот дойде. Ела тук си взимай чушче, чакай да го покажем. Колко каза? 2,5 кг. Иначе познавам ги вече. Да. Ето, заповядайте. Айде, благодаря. Ето го. Щастливия. Това е, приятели. Днешното приключение завършва, въпреки че още не е края на деня. Малко позастудя. Някои герои са уморени. Други са малко по-наморени. Обаче хванахме си дневната норма и принципа, така че go home, рано. Утре отново. И така, обикаляме тук последното място. Ето, показвам ви кокпита, работното ни бюро е това нещо. И ако нищо не видим на сонара, тук една мижава рибка виждам. Няма да я обръщаме внимание, днес хванахме достатъчно. И така, просто за днес стига толкова. Успех!